Здравейте хора! Днешното видео ще е малко по-различно от останалите. Както виждате, днес съм с колата, с жената и сме се отправили към едно приключение в Западните Родопи. Район пълен с интересни места и забележителности. Район, в който може да се насладите на прекрасната природа, невероятни гледки или пък да се заредите с доза адреналин. Днес сме се запътили към района на град Девин, или по-точно смятаме да посетим Триградското ждрело, заедно с пещерата Дяволското гърло. Се отбием през Ягодинската пещера. Смятаме да се качим с джип до панорамната площадка Орлово око и ако остане време, ще минем и през екстремната дяволска пътека край село Борино. 100% ще се получи интересно видео, така че останете до края и се абонирайте за моя канал. След няколко часа шофиране пристигаме и на първата забележителност за днес. Впечатляващото с красота и мащаби Триградско ждрело. То представлява тесен и дълбок пролом
изваян от река Триградска, мраморните скали, които на места достигат до 250 метра. В района на Ждрелото са открити над 150 пещери, като най-известната от тях, разбира се, е забулената в мистерии пещера Дяволското гърло. Пещерата е отворена за посетители целогодишно, като температурата в нея е постоянна и е около 8 градуса. Тя е с дължина 1 км, като самата туристическа обиколка е 350 метра. Влизането е на всеки кръгъл час с екскурзовод, който ще ви разкаже част от легендите и мистериите около пещерата. През 150 метровия изкуствено прокопан тунел стигаме до единствената галерия в пещерата, така наречената учаща зала, в която се намира най-високият подземен водопад на Балканския полуостров. Размерите на залата са внушителни и според някои архитекти вътре може да се побере дори храм-паметника Александър Невски. От тук 288 стъпала нагоре ни извеждат покрай подземния водопад към изхода, който всъщност представлява естествения вход на пещерата. След като обиколихме сергийките пред входа на пещерата, се запътваме и към връх Свети Илия, където на 1563 метра надморска височина е изградена панорамната площадка Орлово око. До там може да стигнете по планинска пътека, тръгваща от село Ягодина, или с висок проходим джип, като на такъв може да се качите пред входа на Дяволската или Ягодинската пещера.
След екстремното изкачване е време и за още една доза адреналин. Качване на самата платформа, която е изградена на ръба на 600 метрова отвесна скала, където може да се почувствате свободни като птица и да се насладите на уникални клетки към буйновското ждрело и ридовете на Родопа планина. Не се притеснявайте, конструкцията е масивна и здрава, проектирана да издържа товар до 3 тона. При ясно време можем дори да видим и планините Рила и Пирин. След като погледнахме света през орлово око, отново се гмуркаме в земните недра, но този път на Ягодинската пещера. В пещерата снимането е забранено и смятам да спазя това, но ще ви разкажа накратко за пещерата. Тя е отворена целогодишно, без почивен ден, от 9 до 16 часа, като има обиколки на всеки кръгъл час. Общата дължина на галериите на пещерата е над 10 км и това я прави една от най-дългите в страната. Самата пещера е на 3 етажа, като само най-долният е облагороден и електрифициран. Именно на този етаж се намира и 1-километровия туристически маршрут. Температурата в пещерата целогодишно е между 6 и 8 градуса, така че го имайте в предвид при посещение, особено през летния сезон. В пещерата могат да се наблюдават 22 от 28 вида познати на хората пещерни образования, включително много редките пещерни перли. Да не забравяме и красивото буйновско ждрело, което със своята дължина от 7 км е най-дългото в България. Последната дестинация за днес е Дяволската пътека. До нея може да стигнете от село Борино от север или от буйновското ждрело малко преди Ягодинската пещера от юг. Тя е изключително екстремна съвкупност от дървени мостчета, стълби и платформи, изградени по коритото на река Читак дере. Несъмнено при преминаването по нея ще се натъкнете на красиви гледки и ще се заредите с голяма доза адреналин. За съжаление, ние не успяхме да я завършим, защото денят доста напредна
но все пак стигнахме до скалното образование Дяволски мост, което е наистина впечатляващо. Ако решите да посетите пътеката, бъдете внимателни, защото някои от съоръженията са доста изхабени и опасни.